Ти магис, кай кяра медали скувас, а? Нека Бог да ни благослови сега. Даваме думата на нашия брат Асен, който той решил да идва, да се кръсти в водата и какво го накара това. Нека той да си даде своето свидетелство. Братя и сестри, аз съм повярвал чрез моето семейство, чрез моите деца, най-вече чрез моя син. Бяха малки децата, майка ми беше вярваща, жената се покаи чрез майка ми. Моя син просто му беше като едно малко зверче. Плачеше, беше болно и един ден работех ден и нощна смена. Бях на нощна смена в болницина, работех. Прибирам се от работа, тръгваме по лекари надоле, нагоре, разкарваме търсиме ляк за малкото, за детето, защото той много плачеше. И на обяд, както си го друсам на леглото, просто почувствах една болка. Попитах майка ми дали няма някакви лекарства с успокоение да ми даде. Тя ви каже, сега ще донеса лекарството. Донеси ми едно лекарство, даде ми, сложи си го под езика. Аз си го сложих под езика, тя се обърна с гръб и само аз викнах на жената, викам, дръж детето, че аз падам. Паднах, стана ми лошо и тогава почувствах един глас, който ми вика, стани, защо спиш? И от тогава вече отидох в църквата. Иначе преди това холех много. Подигравах се с вярващите, какво ли не съм правил, люти чушки в комини съм фирмал. Амоняци сме фърлили от Белмицина. Но Бог си имаше план с нас да надокосне. И после, след като повярвахме, после се отцепихме от Божия път, отклонихме се от Божия път, почнахме пак. Просто си помислих, че Божия път, че Бог е за подигравка и Бог не го взима на сериозно. Но сега разбрах, че където и каквото да направим и където да идем, Бог никога не забравя. И Бог си прибира чедата. Затова реших просто да се променя и да стана друг човек. Господ да ме промени. Просто да подпиша този завет, за който чакам 15 години. И така мисля, че Господ ще ме промени. Ще ми даде ум, разум, любов. Ще благослови моето семейство. Ще благослови моята майка, моят баща, моите сестри и моите зетовци. Това е. Нека Бог да ти благослови. Вярваш ли, че Исус Христос е Божий син? Да. Вярваш ли, че Той умря на кръста заради тебе? Да. Вярваш ли, че Бог го е възкресил от мъртвите? Да. Въз основа на твоето свидетелство и въз основа на твоята изповед, аз те кръщавам, ние те кръщаваме и въз основа пред всичките свидетели на църквата, ние те кръщаваме в името на Отца, Сина и Святия Дух. Мукто сах прописва.